Не се очаква спад в цената на хляба, напротив, възможно е поскъпване през есента. Нетипичното е, че цената при нас пада, а на световната борса се качва. При тази ситуация вече баланса на пазара е много разчетлив от гледна точка на това какво ще се случи в началото на есента. Бих могъл да кажа, че ако тя наистина расте, би могло да се стигне до вариант вече за покачване на цената на хляба. Това поскъпване обаче няма да се отрази драстично на домакинствата. Баланса, който по принцип се коментира и който се случва, е в реалните 10-15%. Тоест, средно едно семейство на месец консумира около 15 хляба. Да ги сложим тия проценти, в рамките на 10, 12 до 15, това е 1 лев на месец, което няма да се отрази на семейния бюджет. Освен от суровините, себестойността на хляба се формира и от технологията на производство. Производителите, които разчитат на газ и ток, ще компенсират до някъде повишаването на цената на консумативите от април насам. Припомняме, че те не повишиха цената на насъщния до някъде и заради високата конкуренция.